Здравейте! Намираме се във Владая, в две чисто нови къщи с разрешение за ползване от тази 2024 новата година. Това е едната къща. Всяка от къщите има голям гараж. На първия етаж кабинет, стълбище към втория етаж, баня с тоалетна, разбира се. Това е гаража и влизаме в доста обширна всекидневна. Има изводи за климатици, за да не се дупчи оставени. Дневната е доста просторна. В рекламата ще предложим и разпределение детайлно от архитектурния проект, да видите площа в точни квадратни метри. От тук се излиза на верандата. Има предвидено коминно тяло за камина. Ето тук. Двора между двете къщи може да бъде отделен. Общият парцел е 400 квадратни метра на къща, 800 общо. И ето, тук се излиза на двора, като тук под навеса също е предвидено място за барбекю в тази ниша. И сега ще ви заведа на втория етаж. Отоплението е предвидено на радиатори, термопомпа и допълнително климатици. Ако искате да поставите подово отопление, също е възможно. Къщите са с много добра изолация. 5-камерна дограма. Стълбището може да бъде завършено като красиво облечено в дърво стълбище. Ние предлагаме и довършителните дейности. И сме на втория етаж. Тук имаме 3 спални. Това е едната с тераса. Имаме баня, която обслужва 2 от спалните. Това е втората спалня. Също с тераса. Място за пералня и сушилня и родителската спалня. Тя ползва тази обща тераса. Забележете, покрита с другата спалня и голяма баня за родителската спалня. Интересно е, че кинта не е достигнат напълно, така че показвайки ви сега третия етаж, ще ви обясня как може да си направите едно прекрасно ателие или тинейджърска стая, кабинет, като тук, след като вече има акт 16, може този парапет да се махне, да се развие тук, да се покрие и да стане една допълнителна стая. Както виждате, има изводи тук за баня. Щранговете върват, така че може да се предвиди да има и баня. А също време да остане другата тераса, която в момента ви показвам. Тя е със страхотна гледка към планината. Ето тази тераса, например, може да остане, може и да се усвои, както решите. За съжаление, сезонът сега е януари. Не е толкова, как да кажа, красив за снимки. И въпреки всичко се вижда планината. Къщата и самото селище е разположено на южен склон. И тук има слънце през целия ден. Много подробности и допълнителни въпроси, на които може да ви отговорим. Разбира се, ще има. Заповядайте, обадете се и ще ви покажем къщата. Като разстояние от центъра на София и като време за шофиране, зависи, разбира се, в кой час, е около 15 на минути. Това е на втория етаж, покривната тераса върху гаражите, която е много интересна, голяма,
просторна и хубаво да си я оставите. Тук може да се организират страхотни партита. Това е от нас. София Investments има удоволствието да ви представи тази къща и ще ви очакваме за огледи, впечатления, въпроси. На ваше разположение сме.